Здравейте хора, аз съм VladdyPG и с мен е Николас. Никас, бе, идиот! Ами, какво да направят? Труден ти е никнейма. Никас 1803 или по-скоро никнейма ми в YouTube Марч 212. Здравейте на всички. Сега имам проблем нещо с скина, не знам защо. Но мисля, че скоро ще го оправят. Се чудя защо само аз съм така. И днес ще играем в Bed Wars. Да, едно в едно сме в момента, после ще изиграем 2 в 2. Въпросът е, че сега ще го смеля нашия. Да, бе. Да, аз поне съм играл Bed Wars, нека тебе. Сега подробности. Вижте го подробния, Мара подробната. Ти виждаш ли средата? Това не е средата. Има едно такова. Има един остров преди средата. Ти в момента гледаш него. Аз съм играл на този мап много. Добре, един стак сега ще ми трябва. Окей, айде имам един стак. Ще го смеля нашия. Ще го смеля. Ще го направя на кайма. Кой обича кайма? В следващия епизод ще ни видите как играем на Skywars обаче. Не, да, всъщност да. После можем да играем на The Bridge. Да, аз нямам проблем. Добре, обаче се чудя, що някой път нямам скин. Това е много тъпо. Да, аз вчера играх без скин, между другото. Ми бъг със сървъра най-вероятно. Или с интернет connection, но ми... Не знам. Колко още има? Аз почти съм там. И така обаче става по-бързо. Забелязва се. Бум, мадафак. Добре, сега трябва да намеря как да изляза. Ей така. После ей така. Окей, аз вече мога да излизам. Тук ще взема още едно златце. Дай ми едно златце, бе. Гвардия е много бавен на тия минигеймове, затова мисля, че ще го пръсна. Много бавно строи. И реагира. Окей. Гварди. Да. Какво стана? Чу ли обидата? Да, чух я. Мразата. Засегна ли са? Малко. Да! Аз съм велик направо. Засегнах го. Давай. Още малко ми остава и събирам и идвам. До посредата ли, бе? Ама ти още не си тръгнал да строиш ли, бе? О май гад. Това ще го пъст. Окей, така. Сега ще си взема още един стак блокове, ще взема 10 такива, ще запуша леквата. Ние сме едни от малкото българи, които снимат на Bed Wars. Много са малко хората, имам предвид. Знак, мисля, че щеш да снима скоро, ама не знам. Забележете хора, той още не е почнал да строи. Забележете хора, той е голям лъжец. Гален! Ама и ти падна. Да, точно. Видяхте някой друг падна с мен. Точно, бе, точно. Не е всъщност като ти наби демидж, като спектейтва някой, като ти наби демидж, виждаш хората. Това е нещо като бък. Нещо като бък, не е бък. Значи не си бил ти. Не, аз съм си напълно жив. I'm alive. I'm still alive. I'm still going to fuck you. Yeah, имам си много яки работи. Ще пръсна. Къде знаеш? Защото ти тук ще падна и в момента нямаш никакви левели. Почти, айде, почти. Добре.
Ма то тук, що средата е различна, бе? То трябваше да има още един остров. Лека дълъг става! Как дойде, бе? Лека дълъг става, по-добре бягай, защото ще катафана и умираш. Ей така. Как дойде, бе? Как дойдела? Как дойдела? Ненормалник. GG, мадафака. Да! Сцепих го тоя. Кога успя, бе? Ти нали построи път, ви идиот? Сега на какво ще играем? Пак на Bedwars, ама 2 в 2. А може после да поиграем на нещо друго. Къде е това 2 в 2? 2 в 2 са ония табели, дето бяха заети. И сега ще изчакаме да се освободи една. Ти в кое лоби си сега? Трето. Аз също, ела на Bedwars, там дето бяхме. Там съм. Не си в трето лоби. Провери пак. Трето съм, бе. Оф, няма значение. В момента трябва да си там, където сме, така ли? Да. Защо скин го няма? Twitch излъчване, не. Мани са, бе. Добре, тогава отиди сега там и намери къде е 4 от 4 играча, имам предвид. Там съм. 0 от 4 имам предвид. Трябва да пише 0 от 4 да е зелено и да влезем. Чакай. Добре, ако искаш пак да изиграме 1-1 в 1, защото те най-вече те са свободни. Не, май съм в лоби 1. И остана сега. Добре, ще дойда при тебе. Добре, автомейзър логин. Май скиномейзър. Върна. Добре, те повечето хора при мен нямат скинове. Айде, де. Така, Bedwars. Лак. GG. Какво GG, бе? Не си в лоби 1. Оф, няма значение. Можехме да влезем. В кое лоби си последно? Бе, пред теб съм, бе. Клёпа. Свет, ти си с момиче. Да, бе, скина ми се бъгна нещо. Трябва да го оправят от Моджанг. 4 от 4 май не става. Карай се. Какво 4 от 3 търсиш ти, бе? 4 от 4. Ей, тук, айди на токен. Или, не, остай, той джойна, този джойна. Не влизай. Сега са двама... Добре, сега ще трябва да почакаме малко. После ще кътна клипа. Или да снимаме на GTA. Не, после. Сервера е офлайн единия. После, защото днеска като играхме, убих аз дайман броните и сега съм тъксати и затова. Ей тук дет пише офлайн. Дет пише рестарт. Влизай бързо. Натискай постоянно. Знам, това правя. Добре, гледай другите да не могат да го натискат. Освен мене, де. Гледай. О, добре, сега син отбърза. Син. Червени! Син, бе, син. Пренебрегваш. Какво ти пука, е? Сините тук имат повече предимство. Абе, не те виждам пак. Браво ти, бе. Аз в момента минавам джъмпа и съм мегати прото. Бум! Добре, ей, това никога не съм го... за малко! Какво изписах в чата? Хай. Значи си. Бай. Виж какво написах сега. Да. Човек. Добре, първо аз ще събирам за блокове, чули? Ще събера за... Добре, че сега голям нуп и най-вероятно ще загубим. Не се обиждай, такъв си.
Ай, теб не мога да видя, бе, ти тук Ти ли ще си? строиш, да, тук съм. Ти ще строиш, чули? Събирай от това. Събирай от тук от къщата вътре. И вземи... Ти виждаш ли ма? Да, виждам те. Влизай вътре. А ти си вътре. Влизай вътре, ще готвя. Ти си вътре вече. Бум, лека, долг, става, бум. Окей. Ти можеш ли да отваряш честа? Да, мога. Знам как се отваря един чест. Как? Натискаш десен бутон върху него. Вай, толкова е трудно, разбираш. Нали? Гати прото, бе. Добре, айде побързай, вземи блокове. 6-7 съм. И 50 съм вече. Добре, събери 60 и тогава. Аз ще събера 115 за меч да ги пръснем. Е, сега. Там 60. И 3. И 4. Феноменално, дами и господа. Добре, така, сега още едно да си взема ябълки и... Не, всъщност още две. Тебе запуши си леглото предварително. Не, още няма да го запушваме, аз ще го запуша после. Добре, аз строя вече. Строй, после ще пазя. Сега ще си взема брони и ябълки. И меч, естествено. Без меч за къде съм? Меч 4, брони обикновени. Така. Ябълки 6. И ще взема толкова блокове. Гледай да не те бутнат, ако са там. Защото ако те бутнат, няма да ти бъде приятно. На мен, като са ме бутали, никога не ми е приятно, между другото. На кое му е приятно? На бат Ганю Баровеца. Добре, ли продължавай? Почти са стигнали, човек! Бързо! Пази! Обери злато. Точно така. Не, стой тук, е! Вой, аз ще тръгна да нападам, човек. Нападай. Ще им взема леглото и само бързо. Добре, я побързай, вземи си меч и побързай, защото той има каменен меч и сега мисля, че ще ма чакали. Добре, човек, побързай. Айрънчето. Чакай, можеш ли да пазиш тука? Да не дойде. Да. Хубаво, пази там и ако дойде го бутни. И лови го, де. Той сега чупи. Остай го. Тоест, сега не може да дойде. Да, той е тъп. Сега, искаш ли да ти покажа? Гледай му острова. Чакай, след малко сам. Първо ще взема лък и като събера пак... Успеем да събера 300 нива, чули? Искам да ти покажа едно адски готино нещо, което ще падне в ченето. Понеже не си се грижил за зъбите си и за това. Той още ли стои там? Давай, чупи своя път. Чупи и слага. Да. Бум, мадафака, бум! Мипоковиче! Добре, чакай, след малко ще покажа нещо, не обирай златото. Ти щупи пътя, чули? Щупи го. Нямам кирка. С ръка. Ще стане бавно. Ще стане качествено. Добре, ти чупи там, пък аз ще събера 300 левела и наблюдавай острова. Изчакай само. Изчакай да отида до баста да купя едно нещо. Голда значи да не го взимам. Не го взимай. Не, взими го. На мен вече ми стигат. Да, взими го. Пък искам да ти покажа едно нещо. Добре, ще взема още ябълки. Още ли да пазя? Да, пази. Що, идват ли? Не, защото искам да си взема нещо. След малко. Виж, наблюдавай острова им.
Пуснаха... Ти ли пусна това TNT? Да, виж, то не е едно. Виж Знам. как пада пясъка. И им разруших пътя малко. Готино, нали? Да. Особено на този мап е много приятно. Стига те да ни го направят на нас, защото тогава аз мога да умра. Добре, аз ще обера левелите да си взема хубав меч. Моя меч не става за нищо. Добре, значи след малко може да спрем клипа. Само да ги бием тия идиоти. Единия лепна. Да! Опа, не! Метнах айра меча. Даже защо го метнах? Добре, оставям го. Оф, аз май ще ми отида до острова. Чакай, аз ще построя сега. Ще си взема блокове. И кирка. Само ще взема левели за кирка, де. За айран кирка да щупим по-бързо. Значи, виж сега, ще процедираме така. Взимам блокове, стигаме до... Падна ли? Не. Добре. Вътъс! Дойде! И то уби? Да. Ще го ибах, пидерас. Опа! Ко правиш, бе, моето момче? Падай, бе, моето момче! Вътъс, откъде дойде, бе? Хакер, най-вероятно. Пука ли ти, бе? Нали го отрепа? Тук се продава и Ендър Перъл. Може и така. Той построил ли е пътя, бе? Не, аз му го построих. Ти базикаш ли сега? Не. Идвай бързо! Тук съм, бе. Бум, бум. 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 Я ме ела сега. Аз отивам Бум. да се жертвам. Да чупя легло. Бум. Давай, пази ма. Чупим леглото. Опа, моето момче. О, иска да се измъкне човек. Да ни вземе нашето. Чупи. О, GG. Пиши GG. Задължително. Аз им го щипих. А пак аз още го една. убих. Готино. Ай, още една. Добре, айди. Защото се заревих, че трябва да си при мен в момента автоматично. Да, при мен си. Ох, защо така почва да лаги като вляза, бе? Даже виждам X-ray. Давай бързо 4 от 4. Добре, гледай другите да не могат да влязат. Бързо, ей така. Бързо и така. Ей така като мене. Знам къде тебе съм. Не, качи се на стълбата. Виж какви сме гадни, човек. Ето. Син пак. Червен, бързо. Ти вече само син. Червен. Не съм, аз се смених, защото това дойде при мене. Добре, да факт, защо нямам скин, бе? И на мен така ми се бъгна вчера. Моджанг черта Microsoft. Ами той е лък, Ти си платите. единия лефна. Да! Между другото, Моджанг или Microsoft, ще си платят здраво заради акаунта. Що? Защото нямам скин. И какво да направя? Компот ли да ти отворя? Тази временна грешка я има постоянно и това ме дразни. Бум! Стига бе! Ето пак на същото място. Да, ти събирай първо. Окей. Пък аз ще събера за меч. Не дей бяга много катмени, защото... Ей, тук отгоре можем да направим нещо като базичка да ги целим. Добре, късмет е, че аз съм голям про и не измъкнах. Сега. Аз как отидох наго и ми взех леглото. Да. Не, всъщност беше чудесно компо. Знаеш ли що? Той се криеше от другата страна на леглото, да не може да го докоснеш и ти изкочи, аз го засеках и го убих. А ти в момента виждаш ли ма поне? Да, сега да. Добре, 3 айрон. Аз събирам айрон, а ти брикове. Така се разбираме.
Ще събера аз за хубав меч, а ти за такова, за да можем да ги отрепим. Ти откъде взимаш айран? От и тук обаче така играем стратегията. Аз ще взема меч да те пазя. Окей, аз вече взех. 64. Татъчко. 60 левела. Събали ги, бе! Да. Добре, купувай и тръгвай да строиш. Пак аз тук имам малко работа, ама ти докато достроиш до там, аз ще ги взема. Аз после ще обера и бирка и ще имам достатъчно. Ще събера сега към 120 още едно. Паднах! Ти базикаш ли са? Сериозно? Това... Беше една моя страшна простотия. Ни думай, бе. Ай събирай айрън за левели. Ти Чули? откъде го взимаш този айран? О, аз ще събера директно за лък. Имам си лък вече. Сега ще събирам за броня. Ти ще строиш пак, чули? Аз не съм толкова добър в строенето, но в дефенса съм много добър. Айде де... Много скъпа на работа, бе. Как можах да падна? Те много хора така се излагат, ама не вярвах, че и ти ще си един от тях. Ами, човек, аз дори не... Сега си и засеквал. Сега бързо строй, защото не знам на какво ще направя. Ако ни убият, имам предвид. Или остави да умрем, ще умрем. Няма да умрем, ама ще умрем. Това също беше тези думи бяха една моя уникална постижение. Събрали достатъчно? Да. Браво, гледай да не паднеш. Още събера 115 левела. Те вече са стигнали, нали? Не знам. Гледай да не са стигнали да не те бутнат. Стигнали са. Гледай да не те бутнат, чули? Айде, аз ще пазя. Имам лък. Ако ме бутнат... Няма съм аз виновен, аз в момента ги целя. Единия бяга. О, той има айрон меч, Добре, чакай, не действай до края. Вземи си някакъв меч. Първо. Отиди събери левелите и си вземи меч. А той аз ще го отрепя. Няма да го отрепя, ами ще се пробвам. Така. 50 за сега. Събери 70. 170 имам. Добре, побързай сега. Аз ще взема една кирка да не струша пътя. Ние нашия не сме се довършили дейност. Добре, ще взема една кирка да струшат техния, за да може те да не стигнат. Те вече са стигнали, но въпросът е да ги отстигнат. Добре, сега ще си взема една кирка каменна. Ти дострой до края. Гледай да не те бутне, мой да са взели лък вече. Да, взели са лък. Според мен е де. Добре, така. Сега аз имам кирка, ще им струшим пътя. Не, за кой ми ги взе? За кой ми ги взе, а? Да си взема лък. Чакай, не дей! Не бе, не дей. Те в момента са по-силни. Отивам само чупя някакво легалце. Не можеш, те са по-силни, ще смачкат. Тук са просто. Тръпни се от тука. Добре, ти ми кажи ако идват. Ето ти да се защитаваш. Идват. Добре, направи такова две. Ето ти лък и стрела. Аз ще обера левели и ще си взема на мене. Оле, тия също могат да стрелят. Цели ги, чули? Тя Iron Mesh ли имаш сега? Да. Не. Той е от 115. То пак е хубав. Добре, въпросът е сега да си взема хубав лък. Да си взема най-хубавия лък, става дума. Имам си най-хубавия лък и меч от 115. Добре, мисля, че ще ги пръсна. Ти какво мислиш? О, баркадирал си, браво на тебе. Те имат по-хубав лък от твоя, за жалост, но
Но след малко ще ги бомбардирам. Така че лъка им няма значение, щом аз ще ги бомбардирам. Лично аз. Пак взимаш голден. Ти е така, бе. Чакай, бе, сега ще ги пръснем, бе, човек. Кажи ми, ако идват. Ай, знаеш, идват. Идват! Наистина ли, бе? И двамата? Единия. Мицелио. Добре, скайп. Вау. Скайп, докато играя, това не ми се случва от много време. Никола? Да. Гварди, искам да кажа. В момента си цъкам капс бутона. Сега, дай да го оцелим. Оле, мали, ще го правя дармаган това. Аз ще имам за блокче. Бум! Ляка долг стайл. О, да! Убих го! Той падна! Човек, той падна! Давай, строй! Не още. Искам да се наслаждавам. Плюс това няма блокове. Аз сега ще имам. Люка бум. Или отивам с Ендър Перла, чакай. Не учи с Ендър Перла. Искам да пусна още едно такова. Стой, аз ще си взема. Не, вземи ти едно такова, бе. Какво е това? Отиди там на... Дето е главата... TNT! Не TNT. Дето е главата на клоуна. На спешъл там, дето е. Спезиал. Това, дето е от гаста. Дето гаста го мята. От 300. Да. Не го използвай още, като отидем да гледаме. Чули? Окей. И ще ти обясня как се използва. Само да знаеш, че щом веднъж го натиснеш, не излизай от него. Като го натиснеш, той изчезва. Или иначе няма да ги гръмнеш. Разбираш? Окей. Ела сега. Аз сега ще си взема... Чакай. Бум, лека долг, става дух. Оцели го! Оцели го неговата мама! О, убих го! Ей така! Просто без да искам. Той много ми се ядоса вече, той е. Той беше ония бронирания, нали? Май да. Той изписа, че съм го убил аз. Щом аз съм го ударил, трябва да съм го убил, да. Че той е бил, вече те нямат никаква защита почти. Той им беше нещо като гард, обаче... Ай, побързай. Вай, човек, вълната на леглото им гори. Барикадираха ли, бе? Оня пак падна. Айде, идвай по-бързо. Ей сега, има да взема едно нещо. Ляка долг става. Не взимай експито. Аз вече го взех. Дори няма значение. Много си гаден. Гесторбан. От тук дали ще мога да скоча? Би трябва да мога. Трябва тук отгоре да направя нещо. Не. Сега натисни с дясно копче на това, обаче не излизай от него. И там цъкни върху вълната. Сега се наслаждай на гледката. Да. Аз се наслаждавам и искам да я гледам цялата отгоре. Сопtifine. Бе, това падна пак. Чакай малко. Аз също си взех едно. Какъв кеф. Какъв кеф. Искам да лепи единия. Се изгебя много. Ще взема още едно, човек. Върни. Не ми го убира, моля ти се. Не, ще го убера да взема още едно, още две мога да взема всъщност. Искам те да лефнат, искам така да спечеля, ако лефнат. Така е тъпо. Много ма кефи да ги изнервям. Имам достатъчно за две. Едно, две. Сега гледай какво прави, гледай сега какво прави. Имаш ли пари за такова? Наслаждавай се. Аз ще се насладя, ще се насладя. Паднаха всичките. Дали ще падат още? Как? Иначе няма да си те. Оле мале, човек. Смазахме ги. Аз ще мина да взема блокове.
софиянски блок. Кой вика софиянски? Ами нали говоря като софиянец. Въпреки, че не съм. Той е меден родник. Чанин. Бургазлия. Нацепени бургаски батки! Човек Сергей Иглесяк. Ти имаш ли ябълки? Храна имаш ли? Не. Да ти давам ли, ако си гладен? Да. 3, ако искаш повече. Ето. Не. Стига ми. Айде. Сменяме се. Ти отиде да купуваш нещо. Ти ама Еш. идват. А, не идват. Само да ми дойдат. Само да ти дойдат, викаш. Добре, аз ще тръгвам към тяхната база. Не. Не дей. Тръгнах. Казвам ти не дей. Не, човек, не дей го пуска това. Човек ще го пусна, не дей. Добре, пускай, айде. То пак падна. С нови, тя че идва. Айде, пускай го. Сега изчакай, искам да дойда да се насладя. Голям кеф. И сега, хора! Ще видите. Вау, на ко съм, човек! Нами! Ха! Давай, яд! Бих ли Ей! Ко стана? Насрахте се. Той ти нападна. И другия падна. GG, малафака. Джиджи. О, да! Написах малафака. Ай, още една. Айде, много изи кеф. Не, всъщност с клипчето ще стане много дълго. Ай, приключваме, просто аз Ай, бай. Ай. Това беше всичко този клип, ще се видим следващия път.